Ако си търсиш Алдемар Пиге в България, попаднал си на правилното място. Аз съм Калуян Стоянов, основател на Luxury Watches България, официален сервизен център на 28 швейцарски марки. В момента имаме няколко Алдемар от 18 до 110 хиляди евро. Всички в пълен комплект с 5 години гаранция. Ще ги покажа един по един и накрая ще покажа модела, за който говорят най-много. Преди да започнем часовниците, едно нещо. Ако сериозно мислиш да първи си инвестиционен часовник и не знаеш откъде да започнеш, в описанието под видеото има форма. Попълваш името си и телефон и наш експерт ще се свърже с теб лично и ще даде най-правилното и точно решение за твоята инвестиция. Ако трябва да направите интересен подарък на по-добрата ви половинка и трябва да я впечатлите много, ето нашето предложение за днес. Милинари модел на Алдемар Пиге, изцяло сертифициран с багетни диаманти. Часовника е в бяло злато с инкрустация на багетни диаманти. Фантастично бижу, разбира се не за всеки ден, но даже и на закопчалката има сложени диаманти. Този подарък ще остави незабравим спомен на всяка жена. Възползвайте докато все още е наличен. Ако не сте взел решението колко милиметра да е касата на вашия часовник и се чудите 41, 42 или 44, моето предложение е заповядайте при нас, ще пробвате Royal Offshore 44 мм и ще прецените дали злато и керамика, изцяло златен или стоманен, карбонов или цялостен керамичен ще са вашите любими предложения. Ако имате желание за по-нежно стоящ на ръката, но допълнително изпъкващ, Royal Oak е вашия часовник. Синият циферблат в стоманена каса стои фантастично. Ако желаете още повече да изпъкнете, то Royal Oak в розово злато, дали на силикон, дали на златна верига, е нещо, което изпъква от километри. Ако искате нещо спортно, с което да бъдете всеки ден, то моето предложение е 42 мм. Стои фантастично, но пак казвам, трябва да го пробвате, за да видите как ви стои. Ако желаете да изпъкнете още повече на среща с бизнес партньор или просто трябва да направите добро първо впечатление, ето ви Алдемар Пиге Турбион. Ако сте фен на марката и нещо ви затруднява в правилния избор, свържете се с нас и ние ще дадем отговор на всички ваши въпроси. Всички часовници, които продаваме, са с 5 години гаранция, предлагаме обратно изкупуване и сервизен център. Благодаря за вниманието.